Здравейте, приятели! За всички онези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си и да бъдат в добра физическа форма, мисля, че фонът и аватарът, който използвам, са достатъчно красноречиви за темата. Темата най-общо е спорт, физическа култура, фитнес в този кръг и по-конкретно използването на така наречените хранителни добавки преди, по време и след тренировката. Разбира се, използването на хранителни добавки не е задължително и човек, докато е млад, може да тренира и без хранителни добавки. Необходимите хранителни вещества, витамини, микроелементи, младият организъм обикновено и синтезира при едно нормално добро хранене. Но с напредване на възрастта, значението на хранителните добавки се увеличава все повече и повече, тъй като моя скромност следващата година влиза някъде в седмото десетилетие или съвсем близо до него. Ще споделя личният си опит в използването на хранителни добавки преди, по време и след тренировка. Надявам се това да бъде полезно за онези приятели, които се интересуват от физическа култура, от спорт, от фитнес и изобщо от здравословен начин на живот. В няколко поредни видео от този ръб ще се опитам да разгледам няколко свързани теми. Едната от които ще бъде храненето, втората, за която говорим сега, хранителните добавки, третата, методиката на тренировка в различните възрастови групи, защото този кръг от теми, от въпроси, които мен лично ме интересуват, а също и знам, че част от приятелите, които тренират, също имат отношение към тях. Но направо по темата, преди тренировка е добре да се взимат някои хранителни добавки, в случай, че човек усеща, чувства интуитивно, инстинктивно, че неговият организъм има нужда от тях. Основната хранителна добавка, която моя скромно взима преди тренировка, това е така наречения бустер. Бустер, това е, както подсказва и самото му название на английски, една комбинация от витамини, микроелементи, вещества, които стимулират организмът и съответно придават енергия, за да бъде проведена последващата тренировка по-пълноценно. Защо се налага да се взимат бустери? Понякога ние тренираме в дни и часове, които са ни сравнително неудобни, т.е. преди това сме тичали цял ден, били сме на работа и организмът още взето е със сравнително изчерпани енергийни ресурси, но въпреки това искаме да проведеме пълноценно своята тренировка. Именно в такъв случай бустерите са изключително полезни. Не е задължително на всяка тренировка да се използва бустер. Пак споделям моя личен опит. Примерно,
Когато тренировката ми е непосредствено след ставане от сън, т.е. когато тялото е отпочинало, психиката е релаксирана, няма абсолютно никакъв смисъл да се взима такъв стимулант под формата на бустер и тогава може да бъде ведена една пълноценна тренировка и без това. В случай, когато тренировката, примерно, се провежда по-късно вече или във втората половина от деня, както вече казах, когато преди това сме имали някакви други ангажименти, които са отнесли, така са изконсумирали част от нашата енергия, която бихме искали да вложим в тренировката, точно тогава бустерите играят една много добра роля. И веднага предупредавам, с тяхната употреба не трябва да се, разбира се, прекалява. Значи аз използвам бустери, както казах, нали, може би всяка втора тренировка. Да кажем, ако тренирам сутрин рано, веднага след ставане, бустер не е необходим, но по някое друго време, нали, примерно преди обедна тренировка или късно следобедна, тогава според указанията, както са дадени в съответния бустер, взимам, и тук е много важно, взимам минималната доза. Т.е. това, което е абсолютно задължително, в никакъв случай не трябва да се прекалява с количеството на бустера, защото той съдържа, нали, различни енергийни стимуланти, които в по-голяма доза, в по-голямо количество биха оказали вече последствие един, нали, сравнително негативен ефект. Второто нещо, което е добре да се взима преди тренировка, това са аминокиселини. Аминокиселините са два вида. Ето тук ще ви покажа един вид аминокиселини. Това са такива хапчета или капсули, които съдържат аминокиселини в чист вид. Тоест, те веднага се усвояват от организма, веднага влизат в кръвната циркулация, тъй като поначало аминокиселините се изработват от протеина, но тук вече имаме две стъпки, т.е. ние трябва да вземем някакъв протеин или хранене, или като хранителна добавка, чрез храната или чрез допълнителна или хранителна добавка. Този протеин се синтезира в организма до аминокиселини и вече мускулите използват тези аминокиселини за растеж изобщо в своята работа. Това е механизмът, за да сведем механизма до една стъпка, т.е. да вкараме в кръвообращението пряко аминокиселини, използваме точно тези хранителни добавки. И тези два вида, тези аминокиселини обикновени, които ви показах, и те поначало могат да се синтезират и от храната, но малко по-трудно и с по-високи енергийни разходи. А има друг вид незаменими аминокиселини, които организмът сам не е в състояние да синтезира поначало, т.е. те задължително трябва да бъдат приети от външен източник. И това е така наречената добавка, верижно разклонени аминокиселини. Тези аминокиселини също са много важни, тъй като, както казах, организмът няма способност да ги изработва. Те са изключително важни за неговото функциониране, особено когато се занимаваме с физическа култура, с спорт, с фитнес и изобщо и се стремим към един по-пълноценен, по-активен, по-здравословен начин на живот. И вече третата хранителна добавка, която може да се взима и преди тренировка, и по време на тренировката, и след тренировката, тя е базова, изключително важна. Това е, нали, вече протеинът.
Има най-различни форми на протеин. Тази, която ви показвам, е една от тези форми, които аз използвам. И това е протеин на прах, който се разтваря в вода и в мляко, или в някаква течност, но може в билков чай, в така течност, в която лесно може да се разтвори. И може да се приема протеин. Както казах, три места преди тренировката, по време на самата тренировка и след тренировката. Тук, разбира се, много важна е дозата, в която се приема. Има едно основно правило, че за около 2 часа организмът е способен да абсорбира някъде около 20 грама протеин. Тоест, ако взимаме повече от 20 грама протеин, в рамките на 2 часа организмът няма да се умее да го абсорбира, да го ползатвори и той би се натрупа евентуално под форма на излишни мазнини. Или би послужил повече като енергиен източник. А предназначението на протеина, за това ще говоря евентуално в отделно видео, това е протеинът съставлява градивните блокчета на организма, т.е. от него се синтезират градивните блокчета на организма, всички тъкани на организма, от костната през мускулната до мозъчната тъкан. За да се изграждат тези тъкани е необходим протеин, т.е. протеинът е един от основните елементи, които човек трябва да приема с храненето и при необходимост, както в случая на такива по-активни занимания с физкултура, с спорт, с туризъм и един по-активен начин на живот, е добре да се приемат и допълнителни количества протеин, за да се задоволи организмът от към протеинов синтез. Разбира се, и тук има някои основни правила. В едно денонощие количеството протеин, което организмът така базово би трябвало да приема, това е грам на килограм тегло, примерно. Моя скромност, който варирам някъде около 80-90 кг в тези граници се движи теглото ми. Значи минимумът, който приемам протеин, това са някъде 80-90 грама на ден. Но когато човек спортува активно, занимава се активно с физкултура, с фитнес, с бойни изкуства, е добре съответно да бъдат завишени тези дози протеини. Може да бъде дозата удвоена, примерно, ако човек тежи 60 кг, 120 грама протеина. И ако тежи 80 кг, нали, съответно двойно 160 грама протеина. И така по тази формула. А вече има и други формули за изчисляване на необходимото количество протеин. Те са за професионални спортисти или за по-професионалисти, за състезатели, които приемат вече повече, примерно 3-4 грама по протеин на килограм тегло. Но минимумът, за да поддържа човек една добра физическа форма, дали от хранене, дали от хранителни добавки, комбинирано хранене и хранителни добавки, е този грам на килограм тегло. И това е една така златна формула, златна среда, към която всеки би могъл да се придържа и съответно да коригира нагоре и надолу в зависимост от целите, които преследва в тренировката. Друга хранителна добавка, която може да се взима преди тренировката, това е също два стимуланта. Екстракт от зелен чай. Зеленият чай, основната му роля, не е толкова на стимулант, но повечето, които
Тренират го, взимат, защото зеления чай е известно, че топи мазнини. И също вече тук, понеже сме на темата зелен чай, много от спортуващите, много от занимаващите се с фитнес, пият зелен чай по време на тренировката с тази същата цел, т.е. да се ускори, да се активира топенето на, на излишните мазнини в организма. А че мазнините поначало в организма с задължителен елемент и сами по себе си не са нещо лошо, но над една граница, над 1% нагоре вече, и те са нездравословни, и за да поддържаме своето тяло в рамките така на нормално съдържание на мазнини, ние използваме такива регулатори, от които един от които е зеления чай. Друг такъв регулатор, който играе подобна роля като зеления чай, това е гуарана. И гуарана е латиноамериканско растение, което съдържа и също такива стимуланти, които помагат и за събуждане, стимулиране на организма по време на последващата тренировка и за по-активно топене на мазнините. Пак да кажа, че не е задължително да се взимат всички тези добавки, които изброих. Примерно, ако човек се чувства недостатъчно бодър, достатъчно зареден с енергия, ако теглото му по негова преценка е в едни така нормални граници, той не е задължително да взима капсули с зелен чай и да пие зелен чай по време на тренировка. Всичко нали, това трябва да го преценява спортуващият и вече да реши нали, в конкретния случай има ли нужда. Същото и с гуараната. Ако започваме тренировката, когато сме се наспали, отпочинали, бодри, е необходимо да взимаме този допълнителен стимулант. И тук вече минаваме на втората част. Хранителни добавки по време на самата тренировка. И пак ще повторя това, което вече казах. Много от шампионите, много от състезателите, много от активно спортуващите пият чай и главно зелен чай по време на самата тренировка, вместо вода и вместо някаква друга изотонична напитка. Зеления чай поначало има изключително полезни свойства, разностранни свойства. Какви са те, всеки може сам да си прочете, но тук само споменавам и така обръщам внимание, че зеления чай, неговата употреба, пиенето му имат много добро въздействие по време на тренировъчни занимания. Т.е. ако ожедневен по време на тренировката, ако организма подсказва така, че трябва да бъде приета допълнително някаква течност, зеления чай е един от много добрите варианти. Така моя скромност, поначало като голям привърженик на зеления чай, на пиенето на чай изобщо, някъде изпивам по време на тренировка около 1 литър зелен чай, но в никакъв случай не ви препоръчвам да го правите, ако не сте свикнали с зеления чай. Зеления чай за хора, които не са свикнали да го пият, оказва изключително възбуждащо въздействие върху нервната система. И да кажем, ако човек, който не е свикнал да пие чай, пие зелен чай вече, примерно, той няма да може да заспи, нали, някой път и до сутринта. Тоест, зеления чай е един стимулант, активатор, обикновено се взима за ободряване. Но ако е човек свикнал към зеления чай, т.е. пие от години, години, от десетилетия вече, няма значение дали го пиеш сутрин, на обед, вечер, след ставане, преди лягане, той винаги оказва своето полезно въздействие, но без да превъзбужда организма. Така че тези, които поначало пият чай, няма да има проблеми,
Тези обаче, които не са така пристрастени към чаепитието, трябва да внимават в това отношение и много постепенно да привикват към ефектите на зеления чай. Някои изобщо така. Но препоръчвам на всички и особено зеления чай, който се смята като един от най-полезните видове от чаевете. Разбира се, и другите видове чай имат, нали, своите полезни въздействия, включително и билковите, които ние наричаме чаве, но те всъщност са по-скоро отвари. Сега, примерно, в днешната тренировка, която направих преди да запиша това видео, направих една такава алхимична смес между Earl Grey, това е един от видовете чай, Earl Grey, това е смес между зелен и черен чай с добавен бергамот. Бергамот е така, добавя един много специфичен вкус, аромат на чая, и с киркаде. Киркаде, това е известният египетски чай, африкански чай, и с шипка. Това смесих тия три вида чай и се получи една така много вкусна, много полезна напитка, която по време на тренировка да така се пиха. Това тук човек, нали, малко трябва да е алхимик и вече да се съобразява и със своите вкусове. Много хубави комбинации тренировъчни напитки се получават точно смесването на различни видове чао, зелен, черен, Earl Grey, билкови, шип, ройбус, къркаде и така нататък. Просто този, който разбира от чао, този, който се интересува, нали, сам може да си има, направи такава алхимична комбинация. Има голям вариант. Те са вкусни, полезни, приятни, ароматни и защо. Едно много добро и полезно допълнение към провеждането на тренировката. Разбира се, базовото, което се препоръчва, е по време на тренировката може да се пие просто вода. Нали? Да кажем минерална вода. Много често повечето трениращи просто взимат една бутилка минерална вода и когато уже не. Нали? Защо е важно да се пие вода по време на тренировката? Защото ако при това сме взели, нали, аминокиселини, заменими или незаменими, протеин, нали, тези капсули, зелен чай, гуарана, други, за да ги освои пълноценно, организмът се нуждае от течност, нали, най-добре тази течност вода. Тоест, винаги пиенето на вода, то ускорява и обмяната на веществата, ускорява метаболизмът. Нали, изобщо пиенето на вода е изключително важно за поддържането на едно добро здраве, дори човек да не се занимава с физкултура, с спорт, с фитнес. Просто за да бъде здрав, трябва да се пие едно определено количество вода. Сега така базово се препоръча някъде около 2 литра на ден. Но тези 2 литра на ден, това са за човек, който не се занимава с активна физическа дейност, или физкултура, или спорт. Ако се занимава с такава дейност, вече съответно и количеството вода и да, количеството течности, които приема организма, трябва да е по-високо. Но и по течност имам предвид вода и чайове. Примерно някото, плодовите сокове, те са в малко по-друга категория, нали, за която ще говорим отделно, когато говорим конкретно за храненето. Нали. И вече минаваме към третата част. Това е хранителни добавки след края на тренировката. Тук е много важен момент, че когато тренировката завърши, се отваря така нареченият протеинов прозорец в организма. Защо протеинов прозорец? Защото просто в края на тренировката аминокиселините, протеините са изчерпани от организма и за да се осигури неговото пълноценно възстановяване и съответно растеж, нали, който се занимава с културизъм, с бодибилдинг,
е добре да се приемат, нали, някои хранителни добавки, като на първо място. И това са тези, с които започнахме. Пак, което стана дума, нали, аминокиселините, заменими, незаменими, да ги кажем така, на общо двата вида, верижно разклонени. Те много бързо влизат в кръвообращението и набавят така дефицита на аминокиселини, който е възникнал по време на тренировката. Другата хранителна добавка, която обикновено се взима след тренировка, нали е това пак съответно различни видове протеин. И това е със същата цел. От протеина се синтезират аминокиселини, които пък вече играят много важна роля в възстановяването на организма. А възстановяването, общо взето, толкова важно, също толкова важно, колкото и тренировката. Ако човек се претоварва, претоварва, без да възстановява, тренировката, вместо да играе положително действие върху тялото, върху организма, напротив, тя може да го разруши. Така че винаги трябва да разглеждаме тренировката и възстановяването като един цикъл, един комплекс. И тук е ролята на хранителните добавки. Хранителните добавки, които се взимат след тренировка или в периодът между двете тренировки. Имам предвид, че някои добавки се взимат непосредствено веднага след тренировката, както аминокиселините, както протеина, а вече по-нататък, нали, в течение на деня, в следващите часове, вече могат да се вземат и други добавки. Сега тук минаваме на третата група хранителни добавки, изключително важни. Поначало само отбелязвам, без да се спирам на темата, че храненето при занимание с физкултура, с спорт, с бойни изкуства, активен начин на живот, това трябва да бъде по-различно, по-пълноценно, отколкото за един човек, който води казаседнал начин на живот и няма такива завишени изисквания към тялото, към организма. И задължителна хранителна добавка в случаите на активен начин на живот, това са витамините и минералите. Поначало, в наши дни, трудно организмът може да си набави витамини и минерали само от храната, тъй като храните поначало вече, те са хранителните продукти, се произвеждат, включително плодовете, зеленчуците, изкуствено. И общо взето в тях съдържанието на съответните витамини и минерали е по-малко от това, което е необходимо на организма. А в миналото, когато си отглеждаха по естествен път плодове и зеленчуци, се препоръчваше човек, ако иска да бъде здрав, да яде плодове и зеленчуци и оттам да си набавя съответните витамини, минерали, микроелементи. Но това остана далече назад в миналото. В наши дни вече храненето, дори да ядем достатъчно като количество плодове и зеленчуци, чрез тях ние няма да успеем да осигурим на организма съответните хранителни добавки. И затова е добре да се взимат допълнително различни витамини. Аз тук ще ви покажа един много голям, така да кажа, комплект от витамини, които взимам. И главно ги взимам в техните разтворими форми. Защо разтворими? Просто се освоява по-бързо и по-лесно от организма. Сега на първо място това са мултивитамини с минерали. Нали? На второ място това е допълнително витамин С. На трето място пак витамин С с добавено желязо. На четвърто място калци, изключително важен за костите, за образуването. И магнезий
също е изключително важен за функционирането на цялостната система на организма. И вече някои други витамини, по-специализирани, примерно като витамин D. Витамин D е витаминът, който поначало се синтезира при излагането на слънчеви лъчи. И когато ние не прекарваме достатъчно време на открито на слънце, е добре да компенсираме съответния дефицит на този витамин, който не се е образувал по естествен начин в организма, чрез приемане на под формата на хранителна добавка. Но ако прекарваме достатъчно време на открито, на чист въздух, на слънце, това не е необходимо. Тоест пак това, с което започнах, че взимането на хранителни добавки, то не е задължително, а е препоръчително в определени случаи. Тоест когато ние трябва по някакъв начин да допълниме своето хранене, което по някакви причини не е достатъчно пълноценно, или да се възстановяваме по-бързо между тренировките, между усилена физическа активност. Т.е. тук винаги човек така трябва да поддържа една златна среда и да не прекалява нито в едната, нито в другата посока. Някои други специфични, които аз лично взимам, това е селен. Селенът също се препоръчва така от хората, които се занимават, като една добра хранителна добавка. И една от задължителните добавки, която взимам, но това е обикновено вече след хранене, това е омега-3. Нали, това са такива задължителни мазнини. В някои случаи, както примерно този вариант, той е обогатен с витамин Е. И това са всичките тези мазнини, които са полезните мазнини. Омега 3, 6, 9, рибено масло, различните форми. И вече при, когато говорим за храненето, там е си чистия зехтин, който играе такава роля. И също тук, не съм взял да ви покажа, но вие го знаете много често. Преди тренировка, по време на тренировка, след тренировката, ако усетя така някакъв глад, взимам по една така голяма лъжица с тъчено масло. Да. Сега, тук веднага да кажа, има такива екстремисти, които обикновено като правило, като цяло не са в добра физическа форма, които като чуят за хранителни добавки, зениците им се разширяват, лицето им се изкривява, значи това е някаква химия, нещо ужасно вредно, и като го, ако се взимат такива неща, организмът, нали, и така нататък, някакви безумни теории, значи това е, не е така. Във всяко нещо, когато се прави с мярка, то може да бъде полезно. Когато не се спазва пропорцията мярката, то може да бъде вредно. Също това се отнася и за хранителните добавки. Сега естествено, че след като ние не поемаме достатъчно витамини, минерали, микроелементи с храната, което е най-разпространеният случай, нали, на практика, организмът в един случай няма откъде да си достави тези елементи и вече ще се отиде към всякакви такива болесни дори състояния. И затова е добре, и за да превентивно да доставим тези елементи на организма под формата на хранителни добавки, без да прекаляваме. Сега, тези витамини, които ви показах тук, те не се взимат всеки ден, нали, след всяко хране, след всяка тренировка. Напротив, трябва да се балансира много тяхното взимане. Аз така се придържам към някаква формула, примерно през ден. Това е така
И другата формула е месец се взима, от месец не се взима, да се изчисти организма. И формулата през ден, когато човек тренира, се занимава с активна физическа дейност, е по-добра, тъй като непрекъснато има необходимост в организма от витамини, от хранителни вещества, от микроелементи. И затова, нали, през ден е една много добра формула, но не всичките на кубра. Да кажем, единия ден взимам мултивитамини с минерали, втория ден, нали, почивам, третия ден, да кажем, витамин С след тренировка, четвъртия ден почивам, петия ден, да кажем, магнези и така общо взето ги водя. Тоест има един ден, в който се взимат витамини, има един ден, в който се почива. Това средуване на ин и ян, както е по азиатската философия. Тоест винаги тук, когато тренирате или се храните, или взимате хранителни добавки, тази формула на балансът между ин и ян трябва да я имате предвид. Да кажем, тренировка, възстановяване. Значи тренировка, да, това е активната част, ин, ян, нали, частта, а възстановяването е пасивната част, това е син. Аз винаги да има, нали, това е ин и ян, което е. И да, това е така най-общ обзор на темата. Тя има много тънкости, много детайли, в които ние сега няма да навлизаме. Просто това е, да кажем, едно пилотно така предаване, което първо да допълни знанията на тези приятели, които се занимават. Аз съм сигурен, че повечето от тях ги знаят тези неща, но едно напомняне, едно систематизиране никога не е излишно. И също на тези приятели, които пък по някакви причини и тези неща не са стигнали до тях, предполагам, че нещо от това, което споделих, би им било полезно, независимо дали се занимават или не се занимават с физкултура, с спорт, с бойни изкуства. Просто, ако се стремят към воденето на един пълноценен, балансиран, активен начин на живот, хранителните добавки имат своето място в него. Веднага казвам, не трябва да се страхувате от употребата на хранителни добавки. Това много ми прави лично неприятно впечатление, когато се срещна с такива фанатици, които изцяло отричат хранителните добавки. И пак да кажа, повечето такива, така като ги гледа човек, не са в добра психофизическа форма. Нарочно казвам психофизическа форма, предполагам, че знаете за какво става дума. Сега, не е изключено човек да води пълноценен начин на живот, активен начин на живот и без употребата на хранителни добавки. Само че тук вече опираме до един така грубо материален, да кажем направо, финансов въпрос. Ако човек има финансова възможност да се храни с екологични, с биопродукти в съответното количество и качество, при което вече цената многократно изхвърча нагоре, и той спокойно би могъл, нали, да мине и без хранителни добавки, но това се касае за едно между 10% и 1% от тия, които се занимават с спорт, с физкултура. Пълноценното хранене е достъпно или за много така богати хора, или за спортисти, които имат спонсори и които всъщност финансират тяхното хранене, тяхното възстановяване и така. Но и в тези случаи също хранителните добавки намират много голямо приложение. Сега тук към хранителните добавки в никакъв случай не спадат така наречените анаболни стероиди. Тези, които се занимават с културизъм, с бодибилдинг, с фитнес,
и с други видове спорт. Те естествено са чували за употребата на анаболни стероиди. Главното им предназначение е увеличение на чистата мускулна маса и за по-бързо чрез тях се усвоява протеинът. И да, те имат своето място в, така да се каже, професионалният спорт. Тези атлети, които се състезават, повечето от тях, да не кажа почти всички, взимат такива анаболни стероиди като стимулан, непрекъснато на базата на един такъв тренировачен цикъл, но те са подложени винаги на щателен медицински контрол, т.е. анаболните стероиди също могат да се използват, но човек, който ги взима, трябва да знае какво взима, защо го взима и това да се извършва под много стриктен, много строг, непрекъснат медицински контрол. Т.е. всякакво любителско използване на анаболни стероиди, то вече може да доведе до много нежелателни последствия и води до такива последствия. Аз лично имам доста приятели, познати, които са професионалисти в културизма, в бодибилдинга, в спорта, които в един или друг етап от състезателната си кариера са злоупотребили с употребата на болни стероиди със съответните силно негативни резултати. Тоест, тук пак е формулата, че е вредна не употребата, а злоупотребата. Тоест, не трябва да има някакъв страх към анаболните стероиди, но при тези предварителни условия, които преди малко изброих. И тук вече има и голямо невежество. Аз така много често с моите приятели, като стане дума, че имам тук витамини, минерали, протеин, аминокисели и така пак, нали, си разширят очи, направят една любопитна физиономия, ама това не е ли вредно, ама това така, нали, това за съзнанието, главата има една каша, нали. Какво са хранителни добавки вредни, какво са, нали, прекаляване с анаболни стероиди и с някакви свръхстимуланти на организма и така нататък. Тоест, за да няма каша в съзнанието, в ума на тези, които се занимават, така записвам, нали, това видео и някои други подобни видео, които съм говорил, също ще продължа с тема, ако, нали, има интерес към нея. Това беше, което исках на Прима Виста да споделя с вас. Естествено, ако има въпроси, нали, са добре дошли. Мнения също, някои от приятелите, които предполагам имат също някакъв опит, по-богат, по-различен от това, също могат да го споделят, тъй като употребата на хранителни добавки, нали, там има в различните възрасти, както казах, тя е различна при различните занимания, нали, с спорт, с физкултура, с туризъм, с бойни изкуства, така че всеки споделен опит мисля, че ще бъде полезен за всички. Това беше за онези, които искат да бъдат една версия на една по-добра версия на самите себе си, и за всички онези, които искат да се чувстват по-добре. Бъдете здрави!